Виктор Битс. Една продукция на Виктор Битс. Бао. Не си номер ван жената, краката са за да ходиш по земята, не да ги вдигаш в колата. Стига си лъгала децата, че си богата, всъщност чакаш на заплата. Кеша мене ма чакаш, то вече спрях качака. Бейби, аз съм светлината в мрака, зато и стига са прайна важна. Винаги отдолу си влажна, на всеки един досажда. Затова никой ни се обажда, се превързвай към мене, щото аз не съм привързан. Винаги увързан, за да не мърдам. Трябва съм завързан, мега завързан. Вече няма какво да стане, защото съм бизнесмен. Преди ги правих за месец, а сега ги правих за ден. След това ставаш ми фен, ма си в плен, защото така съм роден. Да съм смирен, прави грехове, но спрях в този ден. Този ден. Вече не съм същия, бейби, ела с мене. Не съм същия, ела с мен. No, не съм същия, ела с мен. Не си номер ван жената, краката са за да ходиш по земята, а не да ги вдигаш в колата. Стига си лъгала децата, че си богата, за всъщност чакаш на заплата. Кеше мене ма чакаш, щото вече спрях качата. Бейби, аз съм светлината в мрака, зато и стига са прайна важна. Винаги отдолу си влажна, на всеки един досажда. Затова никой не се обажда, не се привързвай към мене, щото аз не съм привързан. Винаги увързан, за да не мърдам. Трябва съм завързан, мега завързан. Мега завързан. Вече няма какво да стане, защото съм бизнесмен. Преди ги правих за месец, а сега ги правя за ден. След това ставаш ми фен, ма не си в плен, защото така съм роден. Да съм смирен, прави грехове, правих но спрях в този ден. Вече не съм същия, бейби, ела с мен.